Мирна демонстрация в подкрепа на премахването на паметника на Съветската армия се проведе пред монумента в София снощи. Протестиращите бяха с плакати и знамена, на тях пишеше «Вън Русия, империя на злото, декомунизация, искаме български паметник». От полицията съобщиха, че са предприели действия за денонощна охрана в района около паметника. Вчера започна демонтирането на бронзовите фигури. Беше свалена бронзовата ръка от монумента. Целта е фигурите да бъдат реставрирани и преместени, казва областният управител на София Вяра Тодева. От парламентарната група на БСП поискаха среща с премиера Николай Денков по темата, а от Възраждане обявиха, че ще внесат днес предложение за референдум за това къде е мястото на монумента. Междувременно говорителят на Руското външно министерство Мария Захарова определи действията на българската страна като варварски и заяви, че България трябва да плати последствията от това срамно, според нея, решение. От Продължаваме промяната излязоха с позиция по повод началото на демонтирането на паметника. Възстановяваме и преместваме паметника на Съветската армия, за да се помни миналото, но и за да кажем, че е време да тръгнем напред, заявяват в официалния си Facebook профил от Продължаваме промяната. Искаме да сложим ясна граница между паметниците на руснаците, загинали за свободата на нашата страна, които почитаме, и от друга страна тотемите на съветския тоталитаризъм. Убедени сме, че на най-почетното място в София трябва да има символи на свободата и независимостта на България, а не на преклонение пред чужда армия на несъществуваща отдавна държава. Вярваме, че ще вървим напред суверенността на научените исторически уроци. Дължим го на родителите си и на следващите поколения българи, заявяват от Продължаваме промяната. Къде е проекта за реконструкция и реставрация, съгласуван с Министерство на културата и паметници на културата, което е абсолютно задължително? И къде е плана за безопасност и здраве, отново по закон, който трябва да се съгласува с Министерство на културата? Днеска ще сезираме абсолютно всички отговорни компетентни органи, включително и ДНСК, и Министерство на културата, за това самоуправство и незаконно извършване на ремонтни дейности по паметника. Преходът в България свърши. Честит ни фашизъм. Това, което от вчера до днес успяхме да разберем, е, че действията им почти сигурно са незаконни и се извършва престъпление от длъжностни лица по отношение на унищожаване на държавна собственост. Съответно сме подали сигнал в прокуратурата да бъдат проверени абсолютно всички длъжностни лица, които имат отношение към действията, които се извършват на паметника, защото някой си безизвестен, безименен заместник кмет в района на Трайчо Трайков е решил, че това не е паметник на културата, не е и групов паметник на културата, и нека демократите, така наречени иначе фашисти в Столична община, да гласуват за провеждането на такъв референдум, защото ако София, софиянци, гражданите на София се произнесат на референдум и кажат нека паметникът да се премахне, тогава всички ние ще млъкнем и ще се съобразим с това, което е казало мнозинството.